Скъпи братя и сестри, от ранни времена църквата отбелязва неделята след Възкресение като Томена неделя. Говорим за един от апостолите на Исус Христос, Тома. Историята е написана от друг Христов ученик, събрат на Тома, Йоан. Трябва да знаем, че целта му въобще не е да дискредитира своя брат по вяра, нито пък да го унижи. В края на тази глава Йоан ясно посочва целта, поради която пише Евангелието. А тия са написани, за да повярвате, че Исус е Христос, Божия Син, и като вярвате да имате живот в Неговото име. И в тия така написани от Йоан истории е включена и историята с Тома. Ние не знаем много за ученика и апостол Тома, защото той не се споменава в други части на евангелски повествования, в Деяния на апостолите или в апостолските послания. По-скоро това, което имаме като информация, да най-вече от този пасаж и от късичи събития от Евангелието според Йоан. Дори те са твърдо скъдни, за да добием много пълна представа за Тома. В църковната летопис Тома има прозвището неверни, станало нарицателно. Това прозвище се прикачва на всеки днес, който не иска да приеме или да се съгласи с някой или нещо, независимо за кой или от коя сфера на живота се отнася. Аз също мисля, че на Тома неправилно се приписва негативна репутация, защото и останалите ученици не бяха особено голям пример за вяра в първите моменти след Възкресението. Ето, например, в Евангелието според Марк получаваме една друга гледна точка на събитията към Великденската неделя. Марк също така записва, че Мария Магдалена отива при учениците и им казала, че Исус е жив, но когато чуха, че е жив и тя го е видяла, не повярваха. В Марко също добавя, че след тези неща той се е явил в друга форма на двама от тях, когато отиваха и се върнаха и разказаха останалите, но не им повярваха. Всички ученици отказаха да повярват, не само Тома. Евангелието на Марк записва именно тези събития, но Евангелието на Лука ни казва и още нещо. Лука записва, че Мария Магдалена, Йоанна и Мария, майката на Яков и другите жени с тях разказаха тези неща на апостолите. Тези неща бяха, че намериха гроба празен и думите, които ангелът им каза, но тези думи ми се сториха празна приказка. Някои преводи казват дори и глупости и не им повярваха. В стих 12 се предполага, че Петър, стичайки до гроба, е отишъл там, защото е трябвало да види дали ситуацията, която му е разказана, е вярна. Когато Исус срещна учениците по пътя за Емаус, Лука записва упрека на нашия Господ. Они разумни и бавни по сърце, за да вярвате на всичко, което са говорили пророците. Всички ученици отказаха да повярват, не само Тома. Векове по-късно голяма част от света, дори голяма част от църквата, все още определя Тома чрез неговият единствен момент на провал. Изглежда забравяме греховете на другите ученици. Изглежда забравяме собствените си грехове. И може би си тук този следобед и се чувстваш като Тома. Може би си се провалил. Може би се срамуваш от нещо извършено. Може би дори преминаваш през период на отстъпление и сега чувстваш, че към името ти ще бъде поставено някакво прилагателно. Например, съмняваш се, неуспял, глупав, арогантен, гневен, безполезен, прерободеен. Но ето добрата новина. Това, което всъщност определя Тома, не е неговият момент на съмнение, а уверената му изповед. Господ мой и Бог мой. Христос беше търпелив с Тома, ще бъде търпелив и с вас. Христос каза мир на Тома и той ще каже мир и на вас този следобед. И въпреки, че Христос каза на Тома, блажени са тези, които не са вярвали, не са видели, но са повярвали, това не променя факта, че Тома също не променя факта и Тома беше също благословен. Това, което всъщност определя Тома, не е неговият единствен момент на съмнение, а неговата уверена изповед Господ мой и Бог мой. Имаме склонност да четем по някой път думите на Исус по възможно най-суровия начин. И мисля, че това отразява нашия възглед за това какъв е Бог. Христос не определи Тома с един момент, само с този момент.
но ние също не трябваме. Всички други ученици се съмняваха във възкресението, но ние не ги помним като съмняващи се Яков, съмняващи се Андрей, съмняващи се Филип. Петър се отрече 3 пъти от Господа, но ние го помним като отричащия се Петър. Павел преследваше християните и дори участваше в убиването на някой, но ние не го помним като преследвачът Павел или убиецът Павел. Дори в Божите мъже в Старият завет Давид прелюбодейства с Вицавея и оговаря убийството на нейния съпруг, но ние не го помним като прелюбодееца Давид. Ной се напи в палатката си, но ние го помним като пияния Ной. Авраам излъга за Сара, че му е негова сестра, но ние не го помним като лъжливия Авраам. За вярата на Тома говори и църковното предание. Той отишъл проповядва Евангелието в Индия и умрял мъченически за вярата, оставяйки свои ученици, за да продължат делото. Тъй, че Тома неверне едно нелепо неразумение. Ако той не е бил вярващ, никога не би отишъл в дивите страни с разказ за своя чудесен и любящ Бог. Той никога не би отишъл да споделя тази радост с народи, които са били жестоки и варварски. Тази история ни разказва за отношението на Господ към неговите ученици. След възкресението си Исус се е изправил пред учениците си и им казва: защо се смущавате и защо се пораждат такива мисли в сърцата ви? И останалите ученици се колебали, в тях продължава една вътрешна полемика, непрекъснато са се появявали нови доводи за и против. И едва след като вземели решение, ще да стане ясно дали вярата им е силна или вярата им е била победена. Тази история е ценна и защото ни дава увереността, че колкото дълбоко да сме пропаднали, винаги се намираме в обсека на Божието присъствие и Неговата любов. Понякога християнина може да попадне толкова надолу, че да загуби всякаква видима връзка с спасението. Тогава какво да правим? Нека никога да не забравим, че Бог винаги ни пази. Колкото и дълбоко сме пропаднали в отчаянието, в нещастието, ние продължаваме да бъдем защитавани от вечната милост на Бога. Христос възстанови Тома и Той иска да възстанови и нас. Христос използва Петър като скала, върху която да построи своята църква и иска да използва нас. Все още сме обичани, все още сме полезни за Господа. Докато хората могат да ни прекачват с прилагателни, Бог отново ще се смели за нас, ще стъпчи в законите и ще ги хвърли в морски дълбини, както казва Михей. Покайте се напълно за всеки грях или неверие в живота си. Гледайте на Христос като ваша единствена надежда в живота и за смъртта. Точно когато учениците са били изпълнени със страх от насилието, мъченията, смъртта, които са видели, че е изтърпял самият Исус, точно когато са били демобилизирани от страх, онзи, който е бил победил това, от което те се страхували, застава сред тях. Той стои и днес с нас, където и да сме, каквито и страхове да ни измъчват. Той идва и става наш спътник в живота ни. Дори и най-лошите моменти на нашия живот. Исус ни дава своя мир, мир, който успокоява по време на съмнение, безнадежда, на тъга, на загуба. Исус ни изпълва с духа, който се стелише над водите при сътворението, духа, в който се потапяме, когато се новораждаме, когато вземаме решението да стъпим в нов живот, в който се кръщаваме, за да умрем за стария и да възкръснем за новия живот с Христос. Той ни дава сила и възможност да живеем този нов живот, да бъдем обновявани по образа на Христос, да станем съучастници в Божественото естество. Това е духа, който съживява всичко мъртво в нас и ни прави ново създание в Исус Христос, нашия Господ. Духа, който ни обдарява с дарби, за да провъзгласяваме света, прощение за греховете и Божията любов. Йоан Златоуст в словото за неверие на апостол Тома казва: дръж тези ръце като залог за вашето възраждане, дръж тези ръце като залог на възкресение от гроба, дръж тези ръце, когато не бой се от никаква житейска несрета, не трепери от световна буря, не се плаши от вълните на враждебния вятър, не мисли за подводните скали на вражеското море, плувай смело по морето на живота, плувай, държейки котвата на духа, плувай, насочвайки се към небето, като към пристанище. Тази сутрин ще погледнем ли към ръцете на Исус Христос, към прободените ръце и ще повярваме ли, че Той е нашият Спасител? Ще позволим ли на Христос днес да докосне живота ни, да поставим ръце в Неговите ръце, прободени за нас? Той е нашия най-скъп приятел и ще остане винаги такъв до вечността.
Докоснете се дори, брате, усетете как бие неговото любящо сърце. Не ли е вярно, че понякога и собственото сърце има толкова много мъка, срам или отчаяние, които ни завладява до толкова, че даже не се иска да мислим за това? Не искате ли да поглеждате вътре в себе си, защото връщането пред това място е толкова болезнено? Възкресение Исус Христос може да влезе в горната на сърцето ни. Той може да донесе мир в сърцето и ума ни. Мир, който надвишава всяко едно разбиране. Не е нужно да живеем като срамуващи се или като изпълнени с чувство за вина. Можем да бъдем променени чрез любовта на Исус Христос. Нека да му се доверим, брати и сестри, защото без вяра не можем да бъде угоден човек. Защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава онези, които го търсят. Можем с открито искрено сърце да кажем на Исус днес: Господ мой и Бог мой. И днес възкръснат Христос се обръща лично и ни казва: Стояне, Иванке, Еми, Виолета, Василке и всички присъстващи тук, не бъди невярващ, а вярващ. Бог да ви благослови. Амин.